Здравейте и добре дошли в това видео, в което ще ви разкажа една история, която ми се случи съвсем скоро. Имам предвид около 2 седмици, като в това видео ще ви разкажа историята и искам да се направите поука с какви хора излизате, с какви хора комуникирате и най-вече на какви хора си давате акаунтите, защото в случая историята е свързана с акаунта. Този въпросният човек, преди около 2 седмици, излизахме и ходехме от време на време да играем CS в зала, в компютърна зала. И той нямаше акаунт и реших да му дам акаунт, защото имах 4, които акаунти ги бях направил, за да може, който няма акаунт, да му дам да играе. Дадох му, бая време ходехме да играем така, от моя акаунт, и по едно време той ми каза: брат, искаш ли да вземем един прайм? Аз много се зачудих, между другото, като ми го каза това, дали да вземем прайм за акаунта, който не ползвам. Аз наистина не го ползвам, ползва се само ако се ходи да се играе някъде. Но в крайна сметка го взех. Платих го, всичко точно. Играхме колко време, играхме една седмица. И какво стана, скарахме се, един друг приятел се скарахме, защото му казах, в смисъл скарах се с този човек, защото му казах, ако може да си направи профил, да си играе от негов си профил, защото той почва да играе и от тях, от този акаунт. И аз му казах, виж, ако може да си направиш този акаунт, защото аз този акаунт съм ти го дал за да играеш от залата какво е. И той очевидно не прие много добре нещата, и се скарахме. И после, след време, минава време, една седмица, 2, и влизам, нещо, не знам какво, сетих се за акаунта и викам, чай да влезна да видя какво се в този акаунт. И влизам и има удря честитката, че съм вакбаннат. Мисля, ще сложа сега снимка на екрана, да видите, че съм вакбаннат. И той го е вакбанал, няма кой да влезе. И идеята ми е там, че трябва да внимавате с какви хора излизате, с какви хора комуникирате и най-вече на какви хора какво давате ваши. И аз имам няколко въпроса, които искам да му задам, но няма да му ги задам, защото не искам да падам на това ниво. Първият въпрос е, толкова ли е нямал какво да направи, толкова ли е бил безпомощен, че да ми банне акаунт, в смисъл да ми вакбанне акаунт. Реално този акаунт имаше в него само CS с 40 часа игра на него и някакъв там на обикновен скин за калаш. Добре, като сме се скарали, защо като сме се скарали, той трябва точно да вакбанне акаунта, който окей, решил си да го вакбаннеш, окей. Нещо променили се, нещо по-различно като вакбан на акаунта. Единствено щеше да ми е гадно, ако беше вакбанал и този акаунт, от който играя в момента. Защото в Steam има тази опция да си линкнеш акаунтите и директно ти вакбанва всичко. Така знам поне. И да, това е историята, как приятел в кавички ми вакбанва акаунта. Общо взето, аз нямам какво да кажа по въпроса, не съм от неговата глава, не знам какво си мисли, какво е мислил в случая като вакбанва акаунта.
за да играе с крак. Това за мен е много по-скомислено, много лекомислено действие, без грам идея в това, което прави, защото за мен този акаунт, той реално не съм го ползвал толкова много и не ми е толкова такъв проблем, но просто си беше лекомислено действие и това е. Нямам какво да кажа. Ако ви е харесало видеото, ако ви е харесала историята, лайк, subscribe и до следващото. Чао!